средна гора има, така не са толкова много. Тор, ти масло имаш ли бе? Що? Да налиеш на този двигател. На кой двигател? На твоят. Що? Защото смучи много масло. Е било в майката да смучи. Смучи такова, смучи масловата... Ама да смучила е било в майката. Ама за нея човек за него. Ей, подигра се тая куртанка жаба с нас. Подигра се, ами. Уй да ти дадат и не уши загубиш. Ей ги екстрема джиите тук прииждат. Поверих им една костенурка и тя загубя. От 15 човека не можах да видят как избяга. Дай бъде човек. И тук пак имаме 3 спукани гуми. Главният първи спукал и избягал и тук още двама има с спукани гуми. Его Живко жабата. Пачароза тук обяснява, оди на един екстрем голям, на големия копен да се качва, много му е ресело. Обаче къде ми загубя костенурката? Тези сърце ми. Костенурката избяга от какво си. Ами какво да се я вързал, какво да направи? Ето с инджира вързали и пак избягала.